Градинарство, пастор Питър Лаушевич. Много съм щастлив, че съм тук с вас тази сутрин, още повече имайки предвид днешната тема. Ще говорим за основните принципи на селското стопанство, градинарството. Да, основните принципи на градинарството. Преди 2 седмици, когато изнесох пред вас Словото, говорих за това, как са използвани притчите в Библията. Христос е използвал различни притчи, очевидно, за да предаде много ценни уроци и също, за да бъде разбран от различните слоеве от хора. И една от причините да се използват притчите е защото някои хора не са били готови в онзи момент да чуят и да разберат вестта, която Христос им е носил в това време. Ако забелязвате, много от притчите се отнасят към земеделието. Обърнали ли сте внимание на това? Тази сутрин първият ни съботно-училищен урок говориха за притчата, в която отново темата беше земеделието. За един човек, който се занимаваше с тези неща. Защо пък земеделието? Защо толкова много неща са свързани с земеделието? Знаете ли защо? Това ще бъде малко шокиращо, но нека започнем с това. Изучаването на основите на земеделието трябва да бъдат А, Б и В, което трябва да се преподава в нашите училища. И така, когато говорим за истинското образование, можем да кажем, че обучението в земеделие е АБВ-то в образованието на човека. Това е най-значимата част от образованието, която трябва да бъде въведена. Нашите училища не трябва да са зависими от вносната продукция, като зърно, зеленчуци и плодове, които са основни за здравето. Това означава, че когато говорим за истинското образование, според Божиите принципи, вие няма да правите какво? Вие няма да купувате никакви продукти, никакво зърно, никакви плодове. Защо? Защото те ще бъдат отглеждани тук, в нашите ниви. Нашите младежи се нуждаят от обучението в изсичането на дървета, облагородяването и обработването на почвата точно толкова, колкото и обучението им в литература. Добре, често пъти, понеже не разбираме земеделието, имаме естествено погрешни разбирания в теологията. Хайде да разберем това. Тази сутрин, когато говорихме за притчата за житото и плевелите, и чухме много коментари, и имахме теологически дискусии за тази притча, имаше коментар, че доматите, отгледани във ферма, познавам фермерството от дете. Така съм израснал. Искам да кажа, че преди да напусна дома си, основната работа в моя дом беше селското стопанство. И после станах библейски работник и се преместих в Вашингтон, Д.С. и района. И сега седя тук и слушам как някой си ми каза, че притчата за житото и плевелите няма никакъв смисъл. Няма нищо общо с земеделието. Затова тази сутрин ще преведем 1 към 1 притчата за житото и плевелите към земеделието. Ето някои основни принципи в градината. Първо ще прочетем цялата притча и после ще я анализираме. Съгласни ли сте? Матей 13 от 24 до 30. Друга притча им предложи, като каза: Небесното царство се оприличава на човек, който е посял добро семе на нивата си. Но когато спяха човеците, неприятелят му дойде и пося плевели между житото и си отиде. Какво се случи? Той отива и върши добро дело, но после някой идва и какво прави? Посява плевели. И когато поникна стволът и завърза плод, тогава се появиха и плевелите. А слугите на домакина дойдоха и му казаха: Господине, не пося ли ти добро семе на нивата си? Тогава откъде са плевелите? И ето слугата забелязва, че има нещо нередно. Той им казва: някой неприятел е сторил това. А слугите му казаха: като е тъй, искаш ли да идем и да го оплевим? А той каза: не искам. Да не би като плевите плевелите, да изкубете заедно с тях и житото. Оставете ги да растат и двете заедно до жетвата. А във времето на жетва ще река на жетварите: съберете първо плевелите и вържете ги на снопове за изгаряне, а житото приберете в житницата ми. И така, за да разберем добре тази притча, ще попълним една таблица, за да бъде по-лесно разбрана. Ще разберем, че тази притча има 3 приложения.
И ако не разберем различните приложения на притчата, няма да успеем да схванем цялостната картина от нея. Понякога си мисля, че приложението от тази притча не работи в моята градина. Но това не е така. Защото Божиите библейски принципи са научни. Не можем да разделим науката и Библията, защото те всъщност работят съвместно. Работят заедно. Което означава, че изучавайки Библията и прилагайки знанието в градината си, това ще проработи. Разбирате ли? И така, има няколко неща, които ще разгледаме от притчата. Ето. Има нива, има сеяч на доброто семе, нали така? Има също и враг. Имаме и жито, и плевели, имаме жетвари и накрая времето на жетвата. Всички тези са много важни принципи, от които се нуждаем, за да направим преценка на цялостната картина. Учениците, имаше такива между тях, които следваха Исус навсякъде, но не разбраха веднага смисъла на притчата, макар че бяха винаги с Него. Те не разбраха смисъла на притчата и затова Христос трябваше да им обясни. Вижте, трябва да разберем нещо, че уроците на Христос не са за всеки. Те не го разбраха веднага. Ето защо казва. Това научихме преди 2 седмици. Той им говори с притчи. Сега обърнете внимание на стих 36. Всичко това изказа Исус с притчи на народа и без притчи не им говореше. Тогава Исус остави народа и дойде в къщи и пристъпиха при него учениците му и му казаха: изтълкувай ни притчата за плевелите на нивата. Учениците му казаха: чакай малко. Това, което каза, не го схващаме много добре. Можеш ли, молим те, да ни обясниш тези неща? И много често ни се случва да чуем нещо, което не разбираме. И ако не задаваме въпроси, няма да получим отговори, нали така? Ако не се поинтересуваме, ако не зададем въпроси, няма да разберем. Не е необходимо това да са някакви обществени въпроси. Това са лични въпроси. И Исус им обясни. Това беше доста простичко обяснение. А той отговори и им каза: сеячът на доброто семе е човешкият син. Нивата е светът. Доброто семе, това са синовете на царството, а плевелите са синовете на лукавия. Неприятелят, който ги пося, дяволът е. Жетвата е свършекът на света, а жетварите са ангелите. И той, както събират плевелите и ги изгарят в огъня, така ще бъде и при свършекът на света. Ще проводи Син човечески ангелите си и те ще съберат от царството Негово всички съблазни и уния, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнената пещ, и там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тога справедните ще блестят като слънцето в царството на своя Отец. Който има уши да слуша, нека да слуша. Христос винаги отправя предупреждения. Ако се интересувате и ако се интересувате от слушането, тогава слушайте. Другите хора просто не се интересуват от това слушане. Добре, това сега вече е много простичко за разбиране. Хайде да попълним таблицата и така. Коя е нивата? Целият свят. Това е така. Кой посади доброто семе? Исус Христос, точно така. Кой е врагът? Дяволът, Сатана. Какво представлява житото? Децата на царството. Праведните, нали така? Кои са плевелите? Плевелите са безбожните деца на неправдата, грешниците. Кои са жетварите? Какво правят жетварите? Това са ангелите. А кога е жетвата? В края на света. Това е при второто идване на Христос. Вярно ли е? Ето, не е ли простичко? Да, много простичко. Добре. След като нивата е светът, а Христос посява семето, дяволът е врагът, който посява плевелите, праведните са житото, а плевелите са грешниците, ангелите събират житото при второто идване на Христос и те събират отделно плевелите, като ги подготвят да бъдат изгорени, нали така? Духът на пророчеството ни казва: да, ние като народ изповядваме,
че имаме истината много преди другите хора по лицето на земята. Тогава нашият живот и характер трябва да бъдат в хармония с тази истина. Денят е наближил и е надвиснал над нас, когато праведните ще бъдат събрани заедно, като скъпоценно зърно на снопи за небесните житници, докато безбожните, както плевелите се събират за огъня на последния велик ден, ще бъдат събрани, но житото и плевелите растат заедно до денят на жетвата. При изпълнението на житейските си задължения, праведният до последно ще се сблъсква с безбожния. Децата на светлината са разпръснати между децата на тъмнината, за да може да се види контраста от всички. И така, от тази притча разбираме, че ние живеем в това време и в този свят, в който живеем, докато дойде Христос. Ние ще трябва да носим светлината на света, но хората, които ни заобикалят, те се нуждаят да видят светлината, идваща от Исус Христос, и ето защо до последния ден ще бъдем в контакт с безбожните. Ще бъдем между тях. Така Божиите чада ще покажат превъзходството на този, който ги е призовал от тъмнината в своята чудна светлина. Божествената любов, грееща в сърцето, Христоподобието и хармонията, проявена в живота, ще бъдат като блясък от небето, даден на хората от света, посредством който те ще могат да видят и да оценят превъзходството му. И тази притча повдига у нас въпроса: показвам ли любовта на Христос? Блести ли божествената любов в сърцето ми? Е ли християнството нещо, което хората виждат и разбират, че аз обичам да бъда християнин? Или... да, обичам да съм християнин. Кое от двете? Вълнуваме ли се от нашето християнство? Обичаме ли това послание? Влюбени ли сме в Исус Христос? Или изпитваме това задължение просто да си изпълняваме задължението, за да бъдем християни? Това е въпросът. И ето за какво става въпрос в тази притча. Тя основно показва, че ние сме в света с определена цел. Вие и аз имаме причина да сме тук. Хората може да изглежда, че са жито, но само жетвата ще разкрие истината и ще определи съдбата. Понякога си мислим, че сме жито, но само жетвата ще покаже дали сме жито или плевел. И разбира се, при второто пришествие на Христос ще можем да видим разликата между житото и плевелите. Стана ли ви ясно? Нямате въпроси относно тази част, нали така? Тогава минаваме към второто приложение. Знае, че това изглежда като житно поле, но едни земеделци ми казаха, че това всъщност е ечемик. Затова не съм сигурен. Просто направих една хубава снимка на полето, което е точно срещу мястото, където моите родители живееха. Знае, че е много хубава, но братовчедите на Сюзан ми казаха, че за съжаление това не е жито, а е ечемик. Както и да е. Няма значение. Тук виждаме второто приложение на притчата, защото притчите носят послания, които имат различни значения и смисъл. Ако разгледаме, например, Исаия 5, 1 и 3, където се говори за лозата. Ето какво се казва. Сега ще пее на любимия си песен, на обичния си за лозето му. Любимият ми имаше лозе на много плодородно бърдо. И сега, иерусалимски жители и юдейски мъже, отсъдете, моля, между мен и лозето ми. В тази притча всъщност откриваме, че лозето е символ на Божията църква. И в други случаи имаме поле, където жънем нещо, което също символизира Божията църква. Определящият фактор за второто приложение е всъщност полето. Нивата. Обикновено това е житно поле. Ето какво пише в книгата Притчи Христови. Христос казва, че полето представлява света. Но трябва да разберем, че това всъщност символизира Христовата църква в света. Притчата е описание на това, което се отнася до Божието царство и Неговото дело за спасение на хората. И това дело се извършва чрез църквата. Когато говорим за Божието дело в света, то специално се изпълнява чрез нашето сътрудничество посредством църквата. И така в този конкретен случай говорим за житното поле,
символизиращо църквата. И защо то е църквата? Защо казваме, че църквата е полето? Истина. Святият Дух излезе в света. Навсякъде той съживява сърцата на хората. Но ние трябва да растем и узряваме за Божията житница в църквата. Къде узряваме всъщност? Църквата. Църквата има една важна отговорност тук. Това не е просто място, за да се събираме заедно. Не само за евангелизация. Ние всъщност узряваме за Божието царство. Къде? В църквата. Ето защо е толкова важно за нас да вземем това решение. Каква е нашата взаимовръзка с църквата? Свидетелство том 4 пише: ние всички трябва да познаваме нашата лична отговорност като членове на истинската, видимата църква и работници на Божието лозе. Знаете ли, понякога говорим за видимата, за невидимата църква, но знаете ли какво? Ние имаме отговорността да бъдем къде? Къде? В видимата църква. И какво се предполага, че трябва да правим в тази видима църква? Очаква се да бъдем членове на видимата истинската църква и се очаква да бъдем какво? Работници. Имаме работа да вършим. Не да бъдем просто членове. Имаме отговорности, които да изпълним. Ето защо е толкова задължително, като номер 1, да се присъединим към църквата и още какво? Да работим в тази църква. Защото в момента, когато спрем да работим, започваме да умираме. Това се случва. Има много хора, които познавам, много хора, които казват: о, с нетърпение очаквам да се пенсионирам, когато вече няма да правя нищо. И да, много от тях в деня, когато се пенсионират, спират да правят каквото и да било. Дайте им 2 или 3 години и ще отидете на погребението им. Да, това се случва. И има друг вид хора, които виждат след пенсионирането си какво? Че имат толкова много неща да вършат. Те повече нямат време да ходят на работа. Те са непрекъснато заети, работейки. Един брат от Австралия навърши 90 години и все още има много ангажименти. Все още продължава да проповядва, дори много активно, защото той иска да се занимава с нещо. Ние сме тук, за да работим. Искате да живеете духовен живот, тогава работете. Искате да имате духовен растеж в църквата, идете да работите. Станете член на църквата и отивайте да работите. Ясно ли ви? Добре. И сега. Основните неща. Имаме още едно поле тук и това поле е църквата. Да се върнем към нашата таблица. И второто приложение на притчата за житото и плевелите. Тук църквата е светът. Но проблемът тук е, че хората грешат. Те смениха полето и оставиха всичко останало, както си е от другата страна. Чакайте малко. Полето се промени. Но променят ли се някои от другите аспекти? Променя ли се жетвата? Това променя ли жетварите? Това променя ли символиката на плевелите? Това са много важни въпроси. Нека да разгледаме следващите въпроси. Нека погледнем какви са хората в църквата. Бях в Айдахо и прибираха захарното цвекло. Те произвеждат захар от цвеклото, нали така? Това е един специален вид захарно цвекло, което има много високо съдържание на захар. Въпросът ми е, дали и двете класи са заварени в църквата, когато Христос идва. Дали и двете класи са заварени в църквата? Плевелите все още ли са в църквата, когато идва Христос? Това е въпросът, който ме вълнува. Все още нямам отговор. Още един въпрос. Трябва ли да изкубем плевелите от църквата днес? Трябва ли да премахнем плевелите от църквата? Не, разбира се. Добре, много добре. Ето това е моята градина. Бях заед да върша други неща. Грижийки се за другите неща, вижте какво се случи с моята градина. Колко Бог мислите, че ще събера, ако оставя нещата по този начин? Трябва ли да оставим плевелите заедно с житото до жетвата? Какво мислите? Защо трябва да оставим плевелите с житото в църквата, докато дойде Христос? В това няма смисъл. Бях 19 годишен в църквата във Вашингтон, ДС
когато се говореше: оставете плевелите в църквата, докато дойде Христос. И аз си мислех: о, не, не и в моята градина. Това не се случва по този начин. Хайде да погледнем още нещо. Казах, че тук плевелите са нещо различни. Нещо различно. Не с библейското им значение. Какво е библейското значение на плевелите? Дали всички тръни са плевели? Да. И дали всички плевели са тръни? Това е въпросът. Това е въпросът, който трябва да изясним в контекста и колко дълго да ги държим в църквата. Хайде да разберем. Има ли тръни и плевели в църквата? Нека да разберем. Църквата на Бога, на земята, няма да бъде съвършена. Когато хората говорят за църквата на реформаторите, те си представят хора, които са готови да отидат в небето. И когато се кръстят, първо изпадат в шок. Защото си казват: хей, църквата има такива хора, какъвто съм и аз. Мислех си, че съм намерил истинската църква и в момента, в който се присъединих към нея, разбрах, че и да е била съвършена, сега вече не е. Но ние не осъзнаваме това. Мислим си, че всички други трябва да са съвършени, освен самият аз. Аз обаче съм единственият съвършен в нея. Нека да прочетем това. Христовата църква на земята няма да бъде съвършена, но Бог не разрушава църквата си. Поради нейните несъвършенства винаги е имало и ще има такива, които са изпълнени с ревност. Не според познанието, които биха прочистили църквата и изкоренили плевелите и сред житото. Какво искат да направят? Искат да прочистят плевелите. Но Христос ни е оставил специална светлина по въпроса как да се отнасяме с онези, които грешат, и тези, които не са обърнати в църквата. Какви са те? Необърнати. Къде са? Църквата. Какви хора има в църквата? Необърнати. Не трябва да се предприемат спонтанни, непремерени, ревностни, прибързани действия от страна на членовете на църквата за отстраняване на онези, които смятат за дефектни по характер. Тръните ще се намират между житото, но бихме причинили много по-голямо зло, ако оплевим тръните, освен ако го направим според посочения от Бога начин. Да ги оставим на мира. Какво трябва да стане? Плевелите трябва да бъдат премахнати от църквата, но как? Според посочения от Бога начин. Има определено от Бога начин да се справим с плевелите и ние сега ще го разберем, само след малко. Не говоря за това, че трябва вие да оплевите. Това трябва да стане по Божият начин, докато Бог води в църквата онези, които са истински обърнати. Сатана в същото време довежда хора. Знаехте ли това? Знаехте ли, че Сатана води хора в църквата? Знаехте ли, че Сатана кани хората да се присъединят към нашата църква? Да, нашата църква. Добре дошли, влезте, казва Сатана. Нуждаем се от хора, които да грешат. Докато Бог води в църквата онези, които са истински обърнати, Сатана в същото време довежда хора, които не са обърнати към това общество. Докато Христос посява доброто семе, Сатана се е плевели. В крайна сметка пак Христос се занимава с Сатана, с врага. Виждате, пак е той. И има две противоположни влияния, които непрекъснато се оказват въздействие върху членовете на църквата. Едното влияние работи за пречистването на църквата, а другото за покварата на Божия народ. Въпросът е, с коя от страните сте се съединили? На коя страна работите? За пречистването на църквата или за покваряването й? Това е въпросът, на който трябва да си отговорим. Защо трябва да държим тази истина в ума си, когато влизаме в общение с хората в църквата, които се грешават? Едно нещо, което много ще ни помогне. Едно нещо, което, знаете, в някои случаи, с които е трябвало да се занимавам през всичките тези години, и първото нещо, което чух за тези случаи, понякога сме имали ужасни случаи, но първото нещо, което трябва да помисля, е какво казва Словото. Ето какво. Братя, даже ако падне човек в някое прегрешение, вие духовните поправите такъв с кротък дух. Но на всеки казвам, пази себе си, да не би и ти да бъдеш изкушен. Мислим ли се какво ще се случи с мен? Бих ли направил нещо такова? Мислим си, не, никога не бих направил подобно нещо. Добре, и познайте какво. Ще паднете доста зле.
Гарантирам ви го. Всеки път, когато нещо лошо се случи, си казвам: Господи, бъди милостив към мен, грешника, и ми помогни да се видя през Твоите очи. И така, въпросът е: как? Как бих искал да се отнесат към мен в определени случаи? Това би помогнало в много отношения. Нека се върнем към нашата таблица. Ето какво имахме тук. Нивата е светът, искам да кажа църквата в света. Ние сме вярващи праведници, родени от истината, истински вярващи. Това са някои от нещата, които разбираме, нали? Нека да разберем нещо повече. Този, който пося доброто семе, е човешкият син. Разбираме това добре, нали? Това е Исус Христос. Добрите семена са децата на царството, но плевелите са какво? Те са децата на нечестието. Синовете на нечестието. Запомнете това. Доброто семе представляват тези, които са родени от Словото Божие, от истината. Плевелите представляват класата на онези, които са погрешно въплъщени на фалшиви принципи. Това символизират плевелите в църквата. Врагът, който ги е посял, е дяволът. Нито Бог, нито ангелите някога са посадили такова семе, което ражда плевели. Бог никога не създава плевели. Плевелите винаги са посадени от Сатана, врагът на Бога и на човека. Хайде пак да погледнем таблицата. Ето, очевидно е, че Исус Христос е онзи, който е посадил доброто семе. Врагът е пак Сатана, враг на Бога и на човека. Плевелите са погрешното въплъщение на едни фалшиви принципи и специално тук добавих една графа, към която трябва да се върнем. Трябва отново да разгледаме този въпрос. Какво представляват плевелите в църквата? Ще се върнем след момент. Ясно ли е това? Какво натъжава верния служител? Какво натъжава верните служители? Какво ги кара да се чувстват наистина зле? Христовите служители са наскърбени, когато виждат истинските и фалшиви вярващи смесени заедно в църквата. Така че понякога, особено когато сте въвлечени в службата, можете да установите, че има нещо. Какво? Има нещо, има истина, има и лъжа в църквата. Те копнеят да направят какво? Нещо, за да прочистят църквата. Защо искат да прочистят? Защо е този копнеж да прочистят църквата? Обърнете внимание на това. Какво ще види Христос, когато дойде втори път? Очаквайки блаженната надежда на славното явление на великия Бог и нашият Спасител Исус Христос, който даде себе си за нас, че да може да ни освободи от всеки грях и да очисти за себе си един специален народ, ревностен за добри дела. Така че когато говорим за този копнеж, да бъде прочистена църквата, когато Христос идва отново, втори път, Той ще намери една чиста църква. Колко плевели ще има в църквата при второто пришествие на Христос? Тогава можем ли да оставим житото и плевелите в църквата, докато дойде Христос? Това е невъзможно. Ако ги чакате, то тогава това е неправилната църква. Хайде да разгледаме още нещо тук. Като слуги на стопанина на къщата, те са готови да изкоренят плевелите, но Христос им казва: не дейте, ако изкорените плевелите, можете с тях да изкорените и житото. Оставете ги да растат заедно до кога? До жетвата. А кога е жетвата? Ако нивата е светът, то жетвата е второто пришествие на Христос. Когато обаче нивата е църквата, кога приключва жетвата на полето за църквата? Той е казал, че лъжебратя ще има в църквата до края на времето. Какво означава това? Плевелите и житото ще растат заедно до жетвата. И жетвата е краят на времето на пробацията. Чакайте малко. Това не е второто пришествие на Христос. Не е второто пришествие на Христос. Когато нивата е църквата, жетвата е преди 7-те последни язви. Кога е жетвата? Кога свършва тя? Тя приключва след приключването на времето на пробация. Помнете това. Ние говорим за църквата. Времето за изпитване на църквата приключва преди тази за света. Откъде знаем това? Първо Петрово 4:17. Защото дойде времето да се започне съдът от Божия дом.
Това означава, че времето за изпит първо приключва за Божия дом. Това означава, че започва в църквата. Всичко започва в църквата. Тук се случват основните заключителна част на времето за изпитване на човечеството. Но преди тази заключителна част на човешката пробация идва какво? Заключителната част на изпита на църквата, което означава какво? Колко плевели ще има в Божията църква? Когато започнат 7-те последни язви, колко плевели ще са останали в Божията църква? Ако все още има плевели в Божията църква след приключването на периода на изпита, това означава, че това е неправилната църква. Това е погрешната църква. Съжалявам, тази църква е погрешна. Окей? Защото когато Христос дойде втори път, тук се казва, че Той ще представи пред себе си какво? Каква църква ще представи пред себе си Христос при второто пришествие? Църква, славна, без петно или бръчка, или каквото и да било такова нещо, но тя ще бъде каква? Свята и непорочна. Това е Ефесяни 5:27. Това е факт. Това е библейски факт, че когато Христос дойде втори път, църквата вече ще бъде чиста. Поради тази причина, нека добавим още едно нещо тук. Времето на жетвата на църквата, краят на жетвата за църквата е кога? Краят на времето на пробацията. Не можете да седите тук и да си мислите, че това е краят на света. Защо? Защото това не е градинарство едно към едно. Това не е основен принцип на градинарството. Основният принцип на градинарството е спрете плевелите. И сега ние спираме плевелите и този случай продължава малко по-дълго и дори когато времето е приключило, се казва какво? Не. Дори не и плевелите. Ще стигнем до този момент след малко. И така. Да, това е моята бобова лехичка. Отново повтарям. Не говорим за нивата, която е светът. Говорим за нивата, която е църквата. Кои са плевелите? Слушайте внимателно сега. Ние вече прочетохме тези стихове. Светът няма право да се съмнява в истината за християнството, защото има нестойностни членове в църквата. Нито пък християните да се обесърчават поради тези фалшиви братя. Колко ще продължи това в църквата? До края на времето. И ние разбрахме, че това е кога? До края на пробацията. Нали така? И сега, каква е разликата между фалшивите братя в църквата? Плевелите в църквата и плевелите в света. Каква е разликата между тях? Има ли разлика? Хайде да разгледаме този въпрос. Каква е разликата? Сега ще разберем, че плевелите са жито. Но не всичкото жито е плевели. Каква е разликата между плевелите и житото? Хайде да разберем това. Готови ли сте за това? Христос ясно учи, че онези, които упорстват в явни грехове, трябва да бъдат отстранени от църквата. Явните грешници не са плевели. Явните грешници не са плевели. Не и в църквата. Плевелите изглеждат като житото. До жетвата. Христос ясно учи, че онези, които упорстват в явни грехове, трябва да бъдат отстранени от църквата. Но Той не ни е поверил отсъждането на характера и мотивите на действие. Той познава нашата природа достатъчно добре, за да ни повери тази работа. Когато започнем да осъждаме характера и мотивите на хората, със сигурност стъпваме на погрешната страна. Ти можеш да съдиш постъпките, но не можеш да съдиш мотивите. Защо? Какъв характер имат? Не знае какъв характер притежават, не знае какви са те. Но явният грях не е нещо, което може да се толерира в църквата. И така, какво правим с онези, които упорстват с явните си грехове? Ето какво се казва в Матей 18 от 15 до 19 и в 1 Тимотей 5:20. Как да се справим с този проблем? Когато нивата е светът, ние оставяме явните грешници до жетвата, която е краят на света. Това е второто пришествие на Христос. Но сега искам да обърнете внимание. Това е моята бобена леха. Какво ще се случи с моята бобена леха? Какво ще се случи? Няма жетва. Няма беритба. Зная. Нямах време да работя там, но ето сега. Вижте каква е бобената леха. Мислите ли, че тази бобена леха е по-добра от тази тук?
Да, това е една и съща лека, между другото. Това тук сега ще стане малко по-реалистично. Сега може би се очертава да има някаква реколта да бъде събрана. Така е. И добре, ако в нивата църква някой упорства в греха, трябва да бъде отстранен от църквата. Не можете да оставите явните грехове в църквата. Плевелите не са явните грешници в църквата. Те са плевели. И какво правим с плевелите? Изнасяме ги навън. Кога? Не зная дори дали имам реколта за събиране. Може би съм чакал твърде дълго. Дори за тези неща. Чудя се. Ще експериментирам тази година, за да видя дали все пак ще събера нещо от посаденото. Понякога е твърде късно да изчистиш плевелите. И така, плевелите не са откритите грехове в църквата. Да изкубем плевелите е точно моментът, в който ние започваме да съдим характера и мотивите на другите. В това е проблемът. Особено когато вие не знаете какво прави някой, когато не сте сигурен какво се случва, но когато нещо стане открит грях, те повече не могат да останат в църквата. И ние не можем да използваме повече притчата за житото и плевелите, за да извиним открит грях в църквата. Такова нещо не съществува. Градинарството 1:1 означава да се освободим от плевелите. Добре, градинарството 1:1 е просто. Трябва да сте сигурни, че земята е плодородна. Освободете се от плевелите, отървете се от вредителите. Това е градинарство 1:1. Простичко. Нали? В противен случай няма да съберете нищо. Добре. Защо се допуска да има плевели в църквата? Имаме плевели, защото трябва да се разправяме с характера и мотивите на другите. Нали? Но изтръгвате плевелите, които са открит грях. Ако някой извърши открит грях, тогава какво е това? Тогава този човек вече не е плевел. Защото бихме ли се опитали да изгоним от църквата онези, които се предполага, че са духовни християни? Трябва да сме сигурни, че допускаме грешки. Често виждаме като безнадежни субекти онези, които Христос притегля към себе си. Ако се отнасяме към тези души според нашата несъвършена преценка, това вероятно ще угаси и последната им надежда. Днес можем да видим много хора да съдят навсякъде, във всички църкви, не само в нашата църква. Другите църкви също може да го видите, този осъдителен дух. Това всъщност е открит грях. Знаете ли, че ако един човек непрекъснато съди, това всъщност тогава всъщност осъжда самия себе си, защото той се опитва да изкубе плевелите, но те не са неговата работа. Плевелите трябва да направят нещо по въпроса. Много, които се смятат себе си за християни, накрая ще бъдат намерени недостатъчни. Много, чието съседи са смятали, че никога няма да видят небето, ще бъдат там. Човек съди по външността, но Бог съди по сърцето на човека. Житото и плевелите ще растат заедно до жетвата. И жетвата е краят на времето на изпита. Тук става въпрос за нивата, която е църквата. И така, плевелите ще останат в църквата само до края на пробацията. Бих искал това да е моята градина. Но не, това не е моята градина. Това е градината на някой друг. Много научих от него. Това лято и започнах да го прилагам в моята градина и вече и моята градина става по-хубава. Това действа, да. И сега, след края на пробацията, няма вече плевели в църквата. Вярно ли е това? Ясно ли е? Когато Христос дойде втори път, какво имаме? Църквата вече е пречистена, свята, без вина. Това ще бъде църквата по това време. И така, тук можем да добавим следващата част, в която нивата е църквата. Плевелите са нечестивците, но те нямат открити грехове. Това е съществената разлика на плевелите в нивата, която е символ на света, и нивата, която е символ на църквата. Ясно ли е това? Как се освобождаваме от плевелите? Как църквата е доведена до това състояние на пречистване? Как стигаме до църквата, която се освобождава от плевелите в полето? Не говоря за откритите грешници, те вече са били отстранени. Как премахваме плевелите от църквата? Значи църквата може да бъде прочистена, когато Христос ще дойде втори път. Спомняте ли си? Казано е, не премахвайте плевелите, освен ако какво? Освен ако това не е подадения от Бога начин.
не се изпълни по даденият от Бога начин, защото само Бог знае как да направи това. Нека да разгледаме случая. Кога ще дойде времето да бъдат премахнати плевелите от църквата? Мислите ли, че това е един много важен въпрос? Мислите ли, че това ще бъде днес? Мислите ли, че ще бъде до година? Мислите ли, че се е случило преди 5 години? Хайде да погледнем. Наблюдателят може да не забележи разликата, но има един, който казва, че плевелите не трябва да се изтръгват с човешки ръце, за да не се изкорени и житото. Нека растат заедно до жетвата. Ние вече говорихме за края на жетвата. Кога започва жетвата обаче? Кога започва жетвата за църквата? Готови ли сте да чуете нещо интересно? После господарят изпраща зитварите да съберат плевелите, да ги вържат на снопи за изгаряне, а житото да съберат в небесните житници. Времето на съда е съществено важен период, когато Бог събира своите си измежду плевелите. Кога е съдът? Съдът е започнал през 1844 година. Така че когато нивата представлява църквата, жетвата започва в 1844 година. Това е времето. Сега забравете за откритият грях. Но нека да говорим за началото, кога започва събирането и отстраняването на плевелите и така. Някой изважда плевелите от църквата. Кой е той? Готови ли сте да чуете? Чия работа е това да изведе плевелите от църквата? Слушайте внимателно. Тогава видях третият ангел. Ангелът, който ме придружаваше, ми каза: страшна е неговата работа, ужасна е неговата мисия. Той е ангелът, който трябва да раздели житото от плевелите и да подпечата или върже житото за небесната птица на житница. Каква е работата на третия ангел? Това е да раздели плевелите от житото. И какво прави после, когато идентифицира житото? Подпечатва го. И колко време трябва да мислим за този въпрос? За плевелите, за житото и за подпечатването. Колко време трябва да размишляваме върху това? Обърнете внимание на последното изречение. Тези неща трябва да изпълнят целия ум, докато погълнят цялото ни внимание. Прекарваме ли толкова много време, размишлявайки върху тази притча за житото и плевелите? Има ли повече сме фокусирани върху това да държим плевелите в църквата и да задържим плевелите в църквата до пришествието на Христос? Нещо липсва тук. Най-важната цел е вестта на третия ангел и това, което той върши. И така, в действителност вестта на третият ангел води до разделянето на житото от плевелите. Това означава, че колкото по-ясно си представяме вестта на трите ангели, какво се случва? Разграничаването между плевелите и житото става много по-очевидно. И във времето много често съм преживявал тази опитност да обучаваме в истината и внезапно куп хора решават: напускаме църквата. Защо напускате църквата? Ами не знаем защо. Какво се случва? Те са добри членове. Та са верни хора в църквата. И защо напускат? И след няколко месеца разбирам, че те са в затвора. Извършили са някои много лоши неща, докато са били в църквата. Вие никога не сте знаели това, не сте имали никаква представа за това кои са те. Мислили сте, че са добри членове на църквата, но те са били плевели и учейки ги ясно вестта, какво става. Те се чувстват неудобно и напускат и казват: не съм съгласен с вашите доктрини. Тук доктрините нямат нищо общо. Вашият начин на живот е бил толкова лош, че дори светът не би могъл да ви съдържи извън затвора. И така, когато третият ангел е започнал тази сериозна работа? Очевидно през 1844 година, по същото време, когато започва съдът. И какво прави той? Когато разпознае жито, подпечатва го. Това е печатът на масите, подпечатването на стотиците и хиляди. Но това вече е друг въпрос. Нали така? Добре. Когато разглеждаме този въпрос, разбираме, че затварите са третата ангелска вест, която започва през 1844 година. Това е времето, когато започва разделянето на житото от плевелите. Ясно ли е това? И така, когато нивата е църквата, това е съществената разлика в тази притча и ето защо това е градинарство 1 към 1. Това са основните принципи на градинарството. Плевелите са такива,
че не може да схванем разликата между едните и другите, между житото и плевелите. Когато нивата е светът, вие не знаете кой човек ще приеме истината и кой не. Знаете, че Павел е бил главният гонител на църквата и какъв стана после? Стана най-великият евангелист на всички времена, стоящ до Христос. Да, победител на кръста. И да, и вие не сте знаели за това. Не сте имали никаква представа, че този човек ще стане, че Павел ще стане апостол. Ето защо светът, когато всички могат да бъдат плевели, не знаем кой е праведен и кой е грешен вътре в сърцето си. Но когато нивата е църквата, когато няма открит грях, не можем да кажем, че някой е плевел. Плевелите са тези, които изглеждат като добри членове, като онези, които искат да задържите в църквата. И така, когато вестта на третият ангел намери някой плевел, в който момент църквата отделя такъв... Кой момент църквата отделя такъв от тяхната среда? Хайде да видим. Това е когато те имат открит грях. Но третият ангел, както много пъти съм виждал, хората да напускат и да стоят, защото крият нещо. Понякога хората напускат, защото сме били доста груби, защото сме осъждали характера, мотивите им. И тези хора иначе никога не биха напуснали църквата. И ние сме отговорни за тях. Така че много пъти се случва точно по този начин, но друг път ние сме сглупили достатъчно чрез своите действия, за да прогоним хората от църквата и трябва да се покаем, за да се върнат на мястото си, на което принадлежат. Но когато човек упорства в открити грехове, тогава те трябва да бъдат отстранени от църквата. Какво ще се случи, ако не направим това? Какво ще се случи, ако ги оставим в църквата? Казва се, има ужасен грях върху нас, като народ, който е позволил нашите църковни членове да се обличат по начин несъвместим с тяхната вяра. Това е просто един пример. Трябва да се надигнем и да затворим вратата срещу примките на модата. Ако не направим това, нашите църкви ще станат деморализирани. Ако оставим открития грях в църквата, той ще деморализира цялата църква. С други думи, ще съсипе цялата нива. Спомням си една година, както ви казах, израснал съм във ферма. Една година засадихме цели 2 акра с домати и нямахме време да се занимаваме с тях. И докато се занимавахме с други неща, нивата стана по-лоша от онази, която ви показах преди няколко минути на моята градина. И един ден бях много любопитен като малко дете. Отидах да видя дали има някакви домати там. Знаете какво? Нито един. Ние просто съсипахме всичко. Можеше да се види, че все още има някакви стръкове домати. Да. Това бяха стръкове домати, растящи като плевели. Но колко плод имаше там? 0. Какво ще се случи, ако не отделим хората с откритите грехове от църквата? То тогава ще свършим с колко плод? С 0. Ето защо е толкова важно да разберем тази притча за житото и плевелите. Процесът е простичък. Чели сте в Матей 18, 15 до 20, където се казва много ясно, че ако брат ти съгреши против теб, иди и му кажи вината между теб и него насаме. И ако те послуша брат ти, спечелил си брата си. Защото нашата цел е да спечелим брата си. Но ако не те послуша, иди и вземи със себе си още 1 или 2 и от устата на 2 или 3 свидетели да се потвърди всяко нещо. И ако не послуша и тях, кажи това на църквата. Ако не послуша и църквата, нека ти бъде като езичник и бирник. С други думи, той трябва да бъде отстранен от църквата. Понякога членовете на църквата идват и ни казват: приложих Матей 18 буквално. Питам ги, говори ли с тях лично насаме? И те казват да. Питам, добре, а взех ли със себе си 1 или 2? Да, казват, направих и това. А когато разговаря с него, кога разговаря с него в понеделник? Сега е четвъртък и вече искаме църковно събрание, за да ги поставим под дисциплина. Това всъщност какво е, моля? Извинете. Случи се така, че някой ми разказа малко повече от тази история. Какво ти казва, когато говори с него? Какво ти каза, когато ти говори с него? Отговорът беше: той не си беше у дома. Оставихме им съобщение: бъди сериозен. Аз съм сериозен. Това всъщност не е нещото, за което говорим в Матей 18. Матей 18 всъщност е изследване, сериозно изследване на сърцето. Има много неща, които могат да се кажат по въпроса, но нямам време тази сутрин да посочим правилният начин на прилагането на Матей 18. Да се уверя, че съм готов да умра за тази душа, което трябва да разбера. Нека да разберем третото приложение. Няма да ви отнема много време върху този въпрос, само няколко слайда. Трябва да имаме разбирането за третото приложение. Казва се, че семената, които бяха посадени, представляват Божието царство, което пада в сърцето на невнимателния слушател.
И така, коя е нивата тук? Да, сърцето. Сеячът посади Словото. Христос дойде да засади света с истината. От падането на човека Сатана засажда семената на греха. Чрез лъжата той пое контрол върху човечеството и продължава да работи по същият начин, за да съсипе Божието царство на земята и да подчини човека под своята власт. Сеяч от един по-възвишен свят Христос дойде да посади истината. Онзи, който стоеше в присъствието в съвета на Бога, който обитаваше в най-съкровеното светилище на вечния, можа да донесе на човечеството чистите принципи от истината. От падането на човека Христос е онзи, който открива истината на света. Много простичко е това за разбиране. Съвсем накратко да отбележим третото приложение на нивата от притчата за сеяча. Нивата е човешкото сърце и моля ви, не чакайте края на света, за да изкорените плевелите от човешкото сърце, защото тогава ще бъде твърде късно. Разбирате ли? Очевидно е, че Исус Христос е онзи, който посажда доброто семе. Врагът е Сатана във всичките си тези три приложения. Житото този път е Словото, чистите принципи на истината, семената на Евангелието. Ето защо може да имаме в сърцето си плевели, фалшиви доктрини, грехове, които държим в сърцето си. И тук човекът е жетварят, като съработник на божествената природа. Времето на жертвата е веднага, щом познаем греха в себе си. Веднага, щом осъзнае, че това е грях, е време да имам опитност да съдействам на божествената природа да бъде отстранен от този грях незабавно от сърцето ми. Фалшиви доктрини или каквото и да е друго. Въпросът обаче е, възможно е житото да стане плевел и плевелите жито. Ако погледнете третото приложение, всичко всъщност започва в човешкото сърце. В човешкото сърце има и жито, и плевели. Зависи от нас. Ако оставим плевелите да обладаят човешкото сърце, всъщност в какво се превръщаме? В плевел. Но ако изкореним плевелите от сърцето си и оставим житото само, тогава се преобразяваме в на нива. Жито в нивата църква. И разбира се, ставате жито в света. Като нива. Всичко започва в човешкото сърце, но отново, ние нямаме време да покрием всичко. И нека обобщим днешната тема, за да получим ясна представа и ако някой от вас иска да му изпратя табличката, мога да му я изпринтя и да изпратя. Имам я и на испански език за ваше улеснение. И така. Извод. Имаме много материал, който трябва да обхванем за много кратко време, но трябва да разберем нещо за човешкото сърце. Казано ни е, сърцето е измамливо повече от всичко и много, много грешно. Кой може да го познае? Еремия 17:9. Това е нашето човешко сърце. И знаете ли, ако искате да бъдете жито, ако искате да бъдете спасени за Божието царство, ако искате да прекарате вечността с Исус Христос, тогава вие се нуждаете от молитва. И точната молитва се намира в Псалм 139, 23 и 24. Изследвай ме, о Боже, и познай сърцето ми. Изпитай ме и познай мислите ми. И вижда ли има в мен грешен път, и води ме във вечния път. Знаете ли, когато погледнете на човешкото сърце, всъщност, Бог е, който може да каже какво има в сърцето ви. Така че вие можете да кажете, Господи, погледни в сърцето ми и махни всички плевели от него, всички грешни неща от сърцето ми, освободи ме от тях и води ме, Господи, Ти ме наставлявай. И тогава можете да се намирате с всички тези добри семена на нивата си, а всичките плевели да се махнат напълно. Бог ви подготвя всички тези домати, чушки, без плевели между тях, които можем да вкусим. Но Бог иска да знае дали вие искате да имате тази опитност във вашия християнски живот. Тогава молете се Бог да ви изследва. Нашият химн за закриване на службата всъщност е оттам. Там звъни мелодия от тази песнарка, номер 83. И аз не можах да го намеря никъде другаде за заглавие. Изследвай ме, о Боже! Напълно съответстваш на темата, която обобщаваме сега. Помислете върху това, върху думите на тази песен. Изследвай ме, о Боже, и познай сърцето ми днес. Изпитай ме, Спасителю, и познай мислите ми, моля те. Вижда ли има в мен грешен път? Очисти ме от всеки грях и ме освободи. Нека Бог ни помогне днес тази молитва да бъде нашата лична опитност. Амин.